Здравейте хора, аз съм Мартин Прот. За днес вчера Minecraft Survival 1.8. Ако се питате, си да е друго тук. Алойчиц. Не, бонус, World Default. Ако малко не заради, че според колкото заради. И че според като заради. Спамах се точно тука. Не знам, заради версията нещо емо лак и женски скин. Това няма значение, че съм жена. Лак. Това е слабо. Даже не мога да взема едно дърво. Това е цел лак. Ще напиша секунда. Спра клипа и че ви откъде идва лака, че го премахна, може да не успея да го премахна. Реших лага, оказа се, че лага идва от това снимането. Не знам. Нямам майче много. Просто лаг е, що не ми е силен. Това. Бактуп. Ще седем сега да не лаги. Всъщност ще сменя език. Български. Лаги. Също да направим дърво. Този епизод ще бъде късък, като ми лаги нещо, спирам и такива неща. Сега да видим какво е това с косетко. Това е с кирка. Защото аз съм още първоначално с новата версия и за това. Тези неща не знам, трябва да разгледам крафтинг тейбъл в интернет. Не знам за какво се използвам. Това нещо интересно. Е да го скупя. Това малко прилича на кравел. Не знам дали пада. Не, то не пада. Те да знам какво това. Не ми за да играя с друг човек. Видях се да си пусна сервера, но не стана. Затова няма да игра с него.
лопата. Офно. И айде хитро. Оп. И един меч. Да, аз съм направил две лопати. Доста дърво изхабих. Първо сега да видим. Първо, тук. Според има графика. Като гледам няма никаква храна. Някакви оцелея. Това е лошо. То няма как да оцелея. Какво стана? Лаги и мишката ми излиза нагоре. Тази мишката ми премила. Значи, ще се опитам да му налага. Че си направя малко колиба, че свършам клипа. И по-голямо да се кача в града. Аз чуя на другите хора как чак не им лагат до мене. Това е странно, защото на мен ми лаги и от тях не. Преди малко намерих един вирус. Нищо, аз го махна. Я го заплюх. Махна го, пак си лаги. Ще спра малко да говоря, защото има малко проблем. Значи лагва ми, защото снимам, ама не знам, трябва да нещо да направя, да не ми лаги, когато снимам. Още там където че вода, то идва блока. Малко че играя като не снимам, не знам защо. Нещо такова може да се прави. И аз може. Сега и това мога. Изпълнете я като стол. Много по-напред. Странно е защо да съм огладнял сега. Я да видим тук. Лесно, аз съм буду да вдигна лесно. Стиначето. Не знам какво значи така. Не знам какво значи. Ладно, доста. Всъщност тук и чао. Само ти просто харесвате, казвате на приятели и чао.